Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Лилия Вълкова, а вие сте с предаването ни «Ние репортерите». Векове наред поклонници изминават един маршрут през цяла Северна Испания, който се нарича Камино. Ел Камино започва във Франция, изкачва Пиренеите и върви от изток на запад по тях през цяла Северна Испания, докато стигне до изящната и прочута катедрала Сантьяго де Компостела, където се предполага, че са положени мощите на Свети Яков, който е един от апостолите на Исус Христос. Самия път е около 800 км, които се извървяват пеша от поклонниците. Още през 11 век поклонението до Сантьяго придобива статут на второ по значимост след това до светите земи. Казва се също, че Камино върви под проекцията на Млечния път. Всяка година стотици хиляди поклонници изминават пътя на пилигримите, за да се поклонят пред мощите на Свети Яков. Поклонението се практикува от векове и някога е било от изцяло религиозни подбуди, докато днес немалко хора изминават пътя Камино де Сантьяго като туристически маршрут или просто за да се отправят предизвикателство. Могат ли да изминат пеша стотици километри? Как един шуменски лекар измина 804 км пеша за по-малко от месец и защо закачи обувките си на стената в хола, ще ви разкажем сега. Докторе, ти ходи в Испания по един маршрут, който е мечта за почти за всеки човек, съм убедена. Как се роди идеята и защо точно Камино? Ами, благодаря за този въпрос. Никой не ме е питал точно за така зададен въпрос. Идеята много отдавна стои в главата ми. Това има предизвикателство, безспорно, този път, но по-скоро мотива беше дъщеря ми, тя се запали и го направихме двамата с дъщеря ми лятото преди две години, 2018 година. Да разкажем на нашите зрители, че тук става въпрос за един тур пеш. Това е поклоннически път, официално се води поклоннически път, който тръгва от едно селце във Франция, Пиренеите се преминават пеш. Преминават се и се стига до Сантьяго де Компостела, един град в Испания, в който се смята, че е гробът на Яков, един от учениците на Христос. Така че вторият е по значимост за християните поклоннически път след Йерусалим. Нашият мотив, тъй като когато тръгнеш по този път, се попълва една анкета има мотив защо тръгваш по този път. Между прочим, само една трета от хората, които минават този път, го минават по чисто религиозни съображения. Нашия мотив беше чисто приключенски. Аз не съм вярващ човек, макар че съм ортодоксален християнин с кръщелно свидетелство, но мотива ни беше приключение, а и безспорно това е едно физическо изпитание на товарване, защото разстоянието от това селце Сен-Жан във Франция до Сантьяго де Компостела е 804 км. Колко дни продължи приключението? Ами ние го направихме за 29 дена, което средно ни се пада по 28.7 км на ден. Като разбира се, имаме дни, в които сме ходили 15-16 км, това рекорда ни е 43 км за един ден с дъщеря ми. Баща и дъщеря Ивайло и Кристина Петрови тръгват от Шумен на 1 юни 2018 година. За съжаление, приключението започва с фалстарт. У мен ми се изгуби раницата. Раница, която е приготвих 2 месеца с екипировка, която по всички препоръки в сайтове, в пътеводители, нали, и раницата ми не пристигна в Биарец на летището. И на дъщеря ми беше с нея, слезе от лентата, но моята не дойде. Това беше първото препятствие, което трябваше да преодолеем. Останахме една вечер да спим в Биарицата и изчакаме сутринта следващия полет да дойде, но оказа се, че няма никаква следа от раницата ми.
Дъщеря ми се разплака, защото ние сме направили план, отпуска, всичко. Отделили сме си дни за пътуване, за прибиране, след което от Сантяго ще отидем до Финистерия, което е на океана. Там приключва всъщност всичко. Нули е километър и Финистерия на брега на Атлантическият океан. И сме си направили план с самолетни билети, резервации в големите градове. И всичко това нещо се срутва в един момент. И както стоим на летището в Биарец и визуално така един пилигрим, поклонниците се наричат така, който вече се връща и задържа погледа и аз го гледам, той поглежда към дъщеря ми на нея и те като сълзите и той дойде при нас с малко в английски и какво става? И викам, нямаме раницата. Така, успокоена, каза много лошо. След което той беше фитила, който каза, вие сте тук на 40 минути от Сен-Жан. Там има всичко, тръгвайте, имаш ли пари? Викам, имам пари. И стана така, че отиваме до Байон, гарата, от която трябваше да тръгнем с влак. Отивайте и ние. Той, а пък... В раницата ми всичко. Включвам и лекарствата. Аз съм с инфаркт, сърдечен инфаркт, аз си пия лекарствата. Всичко е там. И отиваме на гарата да вземем влака за Сен-Жан, стачка на железниците. Това е неделя. И си викам, ако има Господ, нали, някой ти дава сигнали къде си тръгнал. Жив човек няма на гарата в неделя. Хората са разбрали, че има стачка в Байон. И там едно такси, един французин, за неприлична сума на закара до Сен-Жан. Но в 1 часа бяхме в Сен-Жан. Магазина за екипировка, той в главата ми списъка съответно. В 1 часа си накупих всичко. Една заплата дадах за екипировка. В 18 часа бяхме изпрани и сушени в алберге, се нарича мястото, където спът, нещо като хостел. В албергето бяхме изпрани и сушени и на другия ден тръгнахме. Така че първото препятствие беше това, след което има много емоции. Аз мога да разказвам 30 дни, цял ден. Да. Да. Между прочим, аз събирах така сили и всеки ден пишех във Фейсбук и публикувах снимки от впечатленията. Имах нужда да го направя, да го изприказвам това. Безкрайно интересни срещи с много интересни хора, което всъщност е богатството на Камино. Докторе, един въпрос не спира да ме гризе. Казвай. Обещетиха ли ви за това неудобство? Да, няма да казвам коя авиокомпания ми загуби раницата, за да ни правя лоша реклама, но съответно искаха да си фотографирам етикетчетата на това, което съм закупил и да им дам бона това. Един месец след това възстановиха ли сумата? Ме обещетиха за раница. А вашата раница намери ли си? Моята раница дойде 4 дена след това, в Биарец кацна и искаха така да ми я дадат. Вика, на мен не ми трябва втора раница, аз вече имам една. И я върнах в София и я прибра сина ми. Така че с двойна екипировка. Да, това раница, която всяко нещо беше пробвано от... място, тегло. Да, 10 на 100 теглото трябва да е раницата. Има такъв съвет. 10 на 100 най-много. Изминаването на 800-те километра от свещения път срещат нашите герои с изключителни хора по дух. Между прочим, много интересни типажи има на Камино. Ние се срещнахме с двама италианци братя, близнаци, като единият беше сляп. Той вървеше, подбрал ръка на брат си. Вървяха и го минаваха. Бяха много странна гледка. Има хора, които го минават. Между прочим, този път може да го минеш пеш, на кон и с... с колело, с велосипед. Най-много италианци има, които го поминават с велосипеди. Много латиноамериканци има на пътя. Мексиканци допълнително много.
Какво ви даде този път? Първото нещо, което ми даде, че аз на първите 3-4 дена опознавах дъщеря си. И тя мен опознаваше, защото се оказа, че аз съм много припрян, бързам, а пък всъщност там няма за къде да бързаш. Даде ми спокойствие. Първото, което е. Защото там имаш една цел, едни жълти стрелки, които ги следваш. Между прочим, аз помъкнах от тук и GPS, защото, нали, трябва да мисля за лошите варианти. Тръгваш сам в Испания с дъщеря си, не знаеш къде ще спиш. Помъкнах и GPS, оказа се, че това ми е най-излишната вещ. GPS-а. Така, спокойствие ми даде. Даде ми удовлетворението, че съм го направил. Даде ми възможността да се погледна от друг ъгъл през собственото си дете, защото жена ми е сикнала с мен, тя не ми пресе бележки. Но дъщеря ми, тика бърза, за къде бързаш, нали? Ние сме тук на пътя. Даде ми много срещи с много, много интересни хора. Там се говори един камино английски, който всичко се разбираме. Много неща, много, много спомени. От време на време се връщам към снимките си. Какво ми даде? Аз си спомням от всичко, което писахте във Фейсбук. Имаше толкова патос, толкова енергия, толкова свежест, толкова екзотика, може всичко. Може би оцелих ми най-красивото време в Испания. Ще да питам, не беше ли горещо в южната част? Сега, от тези 29 дена, една трета от времето ни валя. Порой. Ма цял ден. Всичко ти е мокро. Една трета от времето беше приятно за ходене, една трета беше жега. Да. Една трета беше жега до 35 градуса, което е абсурдно да тръгнеш. Между прочим, не е тежко за ходене. Най-високото изкачване, най-високата част е 1500 метра, нещо като нашите Родопи. Но това, че всеки ден ходиш, това е малко натоварващо. Примерно в албергетата можеш да спиш с документ специален, който ти дават на старта, като се регистрираш. Между прочим, за тези, които искат да го минат, най-сигурното нещо е камино. От време на време вървим в пустоща през едни ниви и кола на полицията се движи. Навсякъде ти регистрират с паспорт, нямаше калкавене, ама дай тук едни парички, пък аз няма да те регистрирам. Няма такива неща. Паспорта се фотографира, печатче се слага, че ти си преминал оттам. Така че... Каква е целта на камино? Всъщност стартирате и имате и финал. Организирано ли е? Ние си го направихме сами. Никаква организация. Влизаш, пишеш камино и те заливат с информация. В интернет. Чак до степен да започне един спам от на коленки, щеки, раница, те заливат. Само по ключова дума, че си написал веднъж в интернет това. Но е сигурно, казвате, от гледна точка на... Никакви заплахи никъде, за нищо. Аз съм бил с дъщеря си. Местата 29 дена сме спали в албергета, най-различни. Има и частни, има религиозни към орден, някой орден към църква, има и общински албергета, които са строени по европейски проекти. Едно село с 100 жители си е направило общинско алберге, в което спиш за 100, за 10 евро, за 10 евро се храниш и съответно, ако искаш да си изпереш нещата и да ги изсушиш, по 2 евро на лавадора и секадора за изпиране и сушилня. Така че и всъщност... Добри ли са условията в тези? Точно това щях да казвам с тези мисълта. 29 дена всяка вечер сме се къпали с топла вода.
Така, безспорно, спи се в големи помещения. Да, големи помещения. В най-голямото, в което сме спали, са 100 човека в помещение. Беше в едно село, в което като стигаме вече изморени и каталясали, мирише на крави от това село и към как ще спим тук. Обаче албергето с двойни врати, с аспирация над стелажа за обувките, защото обувките са били цял ден на краката ти, аспирация специална. 29 дена сме се къпали с топла вода. В по-големите селища, в Лион, в Бургус, в Памплона, си бяхме направили резервации, които не го препоръча, защото то ти ограничава. И горе-долу на 7 дена си правихме резервация в голям град. Това ще я да попитам. От тук, тръгвайки от тук ли си резервирахте бергетата по значи, селата? Имахме само 4 резервации. За 29 дена 4 резервации, които са горе-долу през 6-7 дена спрямо някой по-голям град. Вместо да се лутаме там, да търсим къде да спим и да губим време да се търсим алберги, защото има много албергата, в случая като хостели. Така, у нас така се нарича. Бяхме се направили резервации, пъпа на Лион, примерно, до катедралата имахме алберги, в което спеми бързичко си го намираш и вече си свободен да разглеждаш, да си починиш, да си изкъпиш и така натък. Това. Но в същото време тази резервация те ограничава да вървиш с едно темпо, което не те прави много свободен човек. Тоест, вашия съвет е там, на място? Моята препоръка е да се върви. Ако го направя втори път, ще го направя два пъти по-дълго, ще вървя по-бавно, ще имам време да разглеждам, защото сега така или иначе имаш някаква цел, имаш дедлайн да се върнеш, самолетен билет за обратно. Ако го направя втори път, няма да се вземам билет за обратно, няма да имам дата, в която трябва да съм в Сантьяго де Компостела, как да достигна до Финистере. А Финистере, буквално от латински Финистера, краят на земята. Древните, това е започнало 8 век. Древните са смятали, че края на земята е океана, и там всъщност са изгарили нещо от себе си. Обувка, дреха, за да остане спомен. Испания е много красива страна. Кухнята има мотив да отидеш на Камино заради кухнята. Заради виното испанското. Ние опитахме всякакви вина испански. Всяка вечер, между прочим, защото стана дума за това, има менюта, пилигримски менюта, 10 евро, в които имаш избор 4 неща за първо, 4 неща за второ, 4 неща десерт, бутилка вино и панерче хляб. Ма това е тип ресторант. Да, бутилка вино на човек. Да, ние бяхме двама, нали така. 10 евро е менюто. Сега, разбира се, има и по-луксозни албергата, ние някъде сме спали в така по-добри албергата, за да сме сами в стая, за да може да си починим, примерно. Не. Има неудобства, най-различни има, като почнеш от хъркането в спалнята, минеш през пришките на краката, това е големия проблем. Ние с дъщеря ми правихме така, началото и на тренировки, ходихме на платото, за да видим как ще издържим. Така сме правили по 20-25 километра тренировки. Което е много сериозно разстояние. 804 километра е цялото разстояние. Това означава всеки ден сме вървяли по 28 километра. Това почти е много, 28 километра. Да. Ами, да, но Шумен център от Руския до Мадара няма километър. Лили, само това правиш. Само това правиш. И другото, което е хубавото на пътя, че най-дългото разстояние без место за спане е 17 км. Единственото. На 5 км, на 10 км ти имаш даден списък на албергата. Кое алберга е частно, кое е с общинско, колко места има, телефон за връзка, ако решиш да се направиш. И ако се почувстваш недобре, ако се почувстваш, да продължиш, правиш резервация. Безспорно, покрай всичките
неща на камино, има и икономически аспект това нещо. Това щях да попитам. Ако аз реша това лято, дай Боже, пандемията да позволи, какво трябва да направя, как трябва да се организираме, какви средства да отделям? Има правило. Евро на километър. Тоест, трябва ти 800 евро на ден за храна и спане. 800 евро общо? За храна и спане. За целия преход. За целия преход. Така. Това е правило. С 800 евро можеш да обезпечиш храната и спането. Евро на километър. За целия път. Допълнително имаш самолетни билети, отиване и връщане. Има хора, които пътуват с Wizz Air, с други по-низкобюджетните, могат да си го направят. Ние така пътувахме с добра авиокомпания, която ми изгоди раницата, защото ги пакетирахме раниците с фолио. Имах щеки, които няма как да ги прекарам, иначе ако не си пуснем багажа, той е с фолио направен. Така че някои казват, че 1000 евро могат да стигнат за това приключение, което трае 35, 37, 40 дена с пътуване, Шумен, София и така нататък. Така че ние го направихме малко по-скъпо, но пък не сме се лишавали от нищо. Някъде, където искахме по-комфортни условия, сме спяли в хостели, които са по-луксозни, по-добри, но сме спали и в албергите, които са на 700 години. Доста екзотична като обстановка. Ами те стари постройки, стари къщи и албергетата са до нативо. Тоест, плащаш колкото искаш. Може да оставиш 5 евро. Виждал съм корейци или японци, ще сбъркам, които са пускали банкноти по 500 евро в касичката на албергето Донативо. Има места по пътя, които са Донативо, оставени от доброволци, места, в които има вода, банани, никой няма покрай тях, има една касичка и плодове. Нас така на спаси едно местенци в един отвратително горещ ден и не бяхме предвидели, че ще бъде така и няма да се напълним вода, и просто в момента, в който всичко ти става сухо, устните и си каталясал, и под едно дърво, едно местенце, в което имаше вода, банани, някакви сокчета. Като оазис в пустиня. Беше просто като, нали, дар Божи. Нали. Много мога да разказвам, но безспорно най-големият проблем, който може да се окаже, е неподготвеността физически и неподходящите обувки. Така си опропастяваш цялото камино. Дъщеря ми имаше проблем с краката, но се държа мъжки. Сутрин 30 минутки си опаковаше с лепинки ходилата. Как продължава историята на нашите двама пилигрими и подробности за едно 60 кг кандило, ще ви разкажем следващото ни предаване, следващата неделя от 18 часа. Останете с програмата на телевизия Шумен и спокойна вечер, дами и господа!